Доктор Матев, болката може да бъде преодоляна и дискомфорта, нещо за което клиника Матев така е един от водещите специалисти в България. Каква трябва да бъде първата стъпка? Страшно ли е? Какво трябва да знаят пациентите? Ако говорим за заболяването хемороиди, което е широко разпространено, мисля, че вече пациентите така свикнаха, че това не е нещо срамно и макар, че служи често за шеги, това заболяване, то всъщност си изисква едно сериозно отношение и при наличие на болки, особено на кървене, тези пациенти трябва да ни търсят за първо една точна диагноза и разбира се, там когато е нужно и за лечение. Какво представляват самите манипулации? Страшни ли са, бавни ли са, бързи ли са? Предполагам, в очите на пациента всяка манипулация е страшна, но това е страх, който все пак трябва да преодолеем, за да отидем при лекар. В основата на всичко е точната диагноза, оттам започва и лечението. Така че прегледът, който извършваме, той е абсолютно неболезнен и ни позволява да поставим диагноза, да уточним статия на заболяването, да знаем какво лечение да подберем при конкретния пациент, защото това, което е тенденция, е нещо, което ние от години вече работим, това е медицина, която е индивидуализирана, т.е. не се работи по някаква щампа, а за всеки пациент се подбира конкретно най-добро за него лечение като метод. Какво можем да кажем за силата на клиника Матев? Тук идват пациенти не само от Старозагорския регион, но от цяла България. Защо според вас се избират именно това лечебно заведение? Предполагам, че всеки събира информация предварително и вероятно отзивите, които срещат, са положителни и ни търсят по тази причина. Разбира се, ние сме тясно специализирано лечебно заведение за проктология. Това са заболяванията в областта на ануса и на правото черво. Така че от 1998 година работим по тази тематика, по тези диагнози, които са в тази област. И дългото време работа води при нас и повече пациенти. Втория акцент в работата ни, това е диагностиката на заболяванията на дебелото черво. Разполагаме от тази година, 23-та, с нова апаратура, в която инвестирахме за колоноскопии, за гастроскопии от висок клас. Това са последни модели на фирмата Olympus и сме изключително доволни от постигнатите резултати. Какво представлява една такава процедура? Може да опишем, тя казахте индивидуална за всеки един пациент, да, но все пак едно посещение в клиниката, как се случват нещата? Да, понеже попитахте за това, къде са нашите предимства, ние изключително ценим времето, което пациентите отделят за лечение или за диагностика, така че при нас този процес е изключително скъсен. Тоест, като дойде в 9 часа пациента, някъде около 12 вече може да си тръгне с поставена диагноза. Всички процедури се извършват с анестезия, т.е. няма болка, както гастроскопиите, така и колоноскопиите. Горещо препоръчвам на всички над 50 години да се подложат на профилактична колоноскопия, тъй като онкологичните заболявания на дебелото черво прогресират в последните 25 години, като почти се удвоява заболеваемостта за този период. Можем да кажем, че предимно мъже, предимно жени страдат от хемороиди, фисули и бързо и лесно лечими ли са тези заболявания, които предизвикат огромен дискомфорт у пациентите? Да, за тези диагнози като хемороиди, например, разбира се, има превалиране на мъжете. Стандартният пациент е мъж около 40-50 годишна възраст. Разбира се, има и при много по-млади, и при по-възрастни. Жените също не са пощадени, но те са по-рядко засегнати. За аналната фисура, в която сме водещи в лечението, също и двата пола са почти по-равно засегнати. За карцинома на дебелото черво няма такова ясно изразено полово разделяне, така че тук възрастта е основният маркер, който е отправна точка за профилактика. След 50, 55, 60 години, колкото повече се отлага, риска се увеличава.
От 1998 година до ден днешен, колко са доволните и пациентите въобще преминали така? Имате ли някаква статистика, която може да споделите? Ами да, правим ежегодна статистика. Увеличава се броя на пациентите ежегодно. Единствено 20-та година имаше намаляване поради COVID епидемията, тъй като почти 3 месеца не работихме. Но извършваме около 5000 прегледа годишно и от порядъка на до 1000 операции годишно на пациенти с специализирани такива проктологични проблеми от различно естество. Вие сте сред водещите специалисти в тази област в България, смеем така смело да кажем, но има ли нови попълнения, т.е. клиниката, има ли вече и нови хора, които така да поемат по този път вече доказан от вашия екип и специалисти? Ами, действително идвали са при нас млади колеги, завършили специализанти, които да се запознаят с естеството на работата. За сега не сме намерили такъв, който трайно да се задържи. Иначе екипа като цяло се подмладява и с колеги, които са, да кажем, на средна възраст, около 40 годишни. А гастроентерологичният екип той е от 3 лекари. Това са доктор Димитър Арабаджиев, доктор Тотка Найденова и доктор Валентин Валканов, които извършват ендоскопските изследвания. Са утвърдени имена, бивши завеждащи на отделения с дългогодишен опит в диагностиката. На тях разчитаме за да откриват заболяванията в ранен стадий.